Здравейте! Аз съм Димитър Лучев, а вие сте с предаването Штрихи от Евангелието според Марк. Днес за пореден път ще влезем в размисъл и в разсъждение относно значението на някои древни текстове, които ни предават истините за живота на нашия Господ и нещата, които Той е получавал своите апостоли, които след това стават традиция на църквата и така до ден днешен Евангелието за Исуса Христа продължава да спасява хора от всички народи, племена и езици. Бих искал да обърна внимание на текста, който следва непосредствено изповедта на Петър, един фрагмент, който разгледахме в миналия епизод, който се намира в 8-та глава на Евангелието. Изповедта на Петър е записана от 27-я до 30-я стих. Това е момента, в който Исус, бидейки в околностите на Кесария Филипова, а това уточнихме защо именно там, пита своите ученици, това е някакъв тип справка, учителя иска да разбере дали неговите ученици са си научили урока и дали може да им предаде следващия урок. Оказва се, че Петър, който вероятно огласява мнението на апостолите, е прав. Исус е помазаникът Божий, независимо, че всичко, което е той, всичко, което прави и казва, противоречи с идеологията за това, кой ще бъде Месия във времето на Исус. Петър и апостолите са готови да приемат парадокса. Исус, който в предходни текстове е упоменат като дърводелец, сега е помазан с Духа Божий, той проповядва с сила и с дръзновение, той е Божият помазаник. Той е противоречието, което трябва да бъде прието с вяра. Непосредствено след като Исус е изповядан за помазаник, след като той вече може да предаде следващия урок, Марк ни записва кой е следващия урок. Бих искал да ви прочета текста на Евангелието, отново Евангелието според Марк 8 глава, 31 до 38 стих включително. И почна да учи, че човешкият син трябва много да пострада и да бъде отхвърлен от старейшините, главните свещеници и книжниците и да бъде убит и след три дни да възкръсне. И открито говореше това, а Петър го взе на страна и почна да го мъмри. А той, като се обърна и погледна учениците си, смъмра Петър, като каза, махни се, Сатана, и иди зад мен, защото не даваш ума си на Божите неща, но на човешките неща. И повика народа заедно с учениците си и им рече, ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и това и така нека ме следва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби, а който изгуби живота си заради мене и за благовестието, ще го спаси. Понеже каква полза за човека, като спечели целия свят, а изгуби живота си? Защото какво би дал човек в замяна на живота си? Защото ако се срамува някой поради мене и поради думите ми в този блуден и грешен род, то и човешкият син ще се срамува от него, когато дойде в славата на отца си със святите ангели. Както вече казах, това е следващия урок. След като Исус е разбрал, че неговите ученици вече имат достатъчно вяра в него, той може да им разкрие нещо, което до този момент е замълчавал. И е интересно, че в мисълта на Марк, онова, което би трябвало да се изповядва публично, а именно, че Исус е Христос, Исус заръчва да се замълчава, а онова, че той ще пострада и че ще трябва да умре, което би трябвало да се замълчи, той говори открито. Тук имаме един ироничен контраст. Онова, което всички биха очаквали да се каже наяве, бива скрито, а онова, което всички биха очаквали да бъде премълчано, се изказва наяве. Казахме, че Евангелието по Марк е подчинено на така наречената хиастична структура или това означава, че в самия текст на Евангелието най-важното нещо е казано в сърцевината на текста и всъщност изповедта на Петър е именно тази сърцевина, именно този център на текста, от който имаме поврат. Поврата се състои в това, че в момента, в който Исус е изповядан като Христос, той започва да
обяснява на своите апостоли, че всъщност именно защото е Христос, той ще трябва да пострада, да бъде отхвърлен от старейшините, казва се, че ще бъде убит и че на третия ден ще възкръсне. Някои от нещата, които са споменати тук в текста, би трябвало да бъдат ясни за юдеите, тъй като има ясно свидетелство в писанията за това, че Месия ще трябва да пострада. Но поради общата култура и поради нуждата и надеждите на юдеите от първи век, тези елементи, свързани с предателството, свързани с смъртта и възкресението на третия ден, някак си са обягнали от съзнанието на юдеите и не са били част от месианската идеология или тогавашната христология, ако трябва да използвам богословския език. Така че Исус започва да учи, че човешкият син трябва много да пострада. Първо, нека обърна внимание какво би могло да значи започна да ги учи. Едно е да кажем, че Исус започна да им казва, друго е да кажем, че Исус започна да ги учи. В крайна сметка той е равина и онези, които са го последвали, би трябвало да бъдат негови ученици. Следователно, нещата, които той им казва, те имат поучителен характер. И равина много често ще трябва да си послужи с доказателствен материал. Много често доказателственият материал, който Исус, равина, дърводелец, използва с доказателствен материал или примери от самата природа, които би трябвало да бъдат достатъчно убедителни да илюстрират духовните истини, за които става въпрос, като например естеството на царството, какви са законите, по които царството, установено от Исус, ще се движи. Но тук не ни се казва какъв е доказателственият материал, който Исус използва, за да докаже на своите ученици, че човешкият син ще трябва да пострада. Имаме пълното основание да вярваме обаче, че Исус, след като е учил своите апостоли, ги е превел през една нишка от аргументи, които, макар и да не са ни дадени тук в този текст, вероятно са съществували. Исус отново се е позовавал на текстове в свещеното писание, които би трябвало да помогнат на неговите ученици да разберат, че смъртта на учителя е нещо необходимо, това е нещо, което трябва да се случи отново, защото той е помазаник. И защото неговата мисия е както към евреите, така и към езичниците и неговото универсално месианство, т.е. универсално спасително действие, трябва да се приложи към всички хора във всеки момент от историята. Исус е дошъл да изкупи човечеството от греха. Вече казахме, че декларацията, че той е помазаник, се случва именно в Кесария Филипова, в периферията на обещаната земя, която отдавна е изпаднала в тъмнината на езическите религии и култове. Кесария Филипова е града на гордостта и града на греха. И именно там Исус ще започне да говори на своите апостоли, че той трябва да умре. Исус ще трябва да умре именно заради места като Кесария Филипова. В общи линии еврейската религия е считала, че Моисеевия закон с всички постановени от Бога жертви и жертвоприношения за грях, за умилостивение, благодарствени жертви и най-различни други празнични жертви, някак си разрешава проблема на човечеството, проблема грях. Но се оказва, че всъщност не е така. И именно защото човечеството е изпаднало в един тежък и непоправим грях, се изисква при своето първо явление Месия да пострада на третия ден, да възкръсне, а по-късно да дойде в слава със своите святи ангели, нещо, което Исус споменава в 38 стих. И това е неизменна част от фрагмента, който ви прочетох. Тук Исус се явява по два начина. Първо, като страдалец в своето първо идване, когато се разкрива на своите апостоли, като помазаника Божий, нещата, които той предрича, а именно това, че той трябва много да пострада, да бъде отхвърлен и да бъде убит и на третия ден да възкръсне. Това нещо се случва.
Но в същото време Исус не оставя своите апостоли без надежда, че Той ще се яви в слава, в славата на Своя Отец, със Своите святи ангели, за да установи дългоочакваното царство. Но сега в Своето първо идване Исус ще трябва да принесе себе си в жертва за грях, нещо, което после ще им се напомни в акта, който ние днес наричаме Господна вечера, отново споменат в Евангелието на Марк, но това предстои да го разгледаме. Исус ще принесе живота си в като умилостивение, като откуп за мнозина. Та, ако си позволим да спекулираме и да зададем въпроса, след като Исус е започнал да учи своите апостоли, не само категорично да им казва, но и да им дава доказателствен материал, предимно от свещените писания, че човешкият син, т.е. Месия, ще трябва да пострада и да бъде убит, кои са вероятните текстове, от които Исус взима или извлича този доказателствен материал? Днес, когато един християнин би бил запитан къде той намира потвърждение за смъртта на Месия в Стария Завет, почти всички християни са тренирани автоматично да отворят книгата на пророк Исаия, 53-та глава, където се говори за страдащия служител, който се натоварва с беззаконията на човечеството, с болестите му, с немощите му, там където се говори за това, че душата на Божия служител ще бъде принесена в жертва за грях и жертва за умилостивение, за да може Божия мир да дойде върху онези, които вярват в Него и в Негото изкупително дело. И несъмнено това ще е един от текстовете, които категорично твърдят, че мисията на Месия в Негото първо идване е страдание, изкупително страдание и принасяне на Неговия живот, на Неговата душа в жертва за грях. Но понеже този текст е една отъпка на пътека, аз не бих искал да вървя по нея, а по-скоро бих искал да въоръжа, драгия зрител, с поне още един текст, който според мен е доказателство, че Месия трябва да пострада и той лежи в недрата на Стария Завет. Един текст, който е добре познат, книгата на пророк Даниил, 7-та глава, едно древно пророческо видение, в което в едно съновидение, след като е видял излизането на 4 звяра от морето, олицетворяващи 4 империи, които ще получат своята власт от демоничния свят, за да управляват света, Даниил в своите нощни видения вижда престола на Бога, който е наречен Древен по дни. Това го четем от 9 стих надолу. Говори се за това, че той вижда древния подни, който сяда на престола си. Той е облечен в изкрящо, снежно бяло облекло. Космите на главата му са бели като чиста вълна, в мисълта на древния евреин. Бялото облекло, бялата коса е символ на божествен живот. Всевишният Бог е облечен във вечния живот, в който той живее и пребъдва. Живот на чистота, живот на святост и на абсолютно могъщество. Говори се, че той е седнал на престол, от който извира огнена река. Това е престол колесница. Говори се за колелата, които са пламтящ огън. Говори се за милион служители, които му слугуват и милиарди по милиарди, които стоят пред него. Това са небесните същества, архангели, ангели и други духовни същества. И всъщност се говори, че в момента, в който древния подни сяда на този свой престол, съдилището се откри и книгите се отвориха. Вероятният контекст е контекста на Йом Кипур. Това е деня на умилостивението, който според еврейската традиция също трябва да бъде наричан денят на книгите. Това е нещо, което съм пояснявал в други свои поучения, други части на нашето предаване. Но отново в деня на умилостивението, в деня на Йом Кипур, когато първосвещеника се явява пред лицето на Бога, за да принесе кръв на умилостивение в Светая Светих, това е деня, в който Бог
като цар и съдя на цялата вселена, влиза в своята тронна зала и започва да отваря книги, в които са записани делата на хората, и там той трябва да провери кои са неговите длъжници. Именно това е контекста, в който се извършва литургията на умилостивението, Левит 16 глава, и всъщност това е момента, в който, принасяйки кръвта на козела, който е заклан предварително, внесена в Светая Светих, поръсена върху капака на умилостивилището, това се оказва всъщност кръвта, която допълва липсите, която премахва нечистотата и която умилостивява дълговете на Божия народ за цяла една година напред. Така че всъщност изведнъж в Данаиловото видение, когато Бог е седнал на престола, когато книгите се отварят и съдилището започва, в съня си той вижда нещо много интересно. Той не вижда първосвещеник, който влиза в Светая Светих, както би повелявала логиката, но говори от 13 стих надолу следното. Тук вече започвам да чета. Гледах в нощните видения и ето един като човешкия син идеше с небесните облаци и стигна до древния подни и доведоха го пред него. И на него се даде власт, слава и царство, за да му слугуват всички племена, народи и езици. Неговото господство е вечно господство, което няма да премине, и царството му е царство, което няма да се разруши. С други думи, в това видение Даниил, древния пророк, вижда явяването на един, който е наречен човешкия син, който идва на облаци, стига до древния подни. И в момента, в който го довеждат пред престола на Бога, се казва, че на него се даде власт, слава и царство. С други думи, това, което Даниил вижда, не е литургия на умилостивение, а коронация. Коронация на царя, за който е приготвен престол. Защото забележете, че в 9 стих на същата глава, 7 глава от книгата на Даниил, когато Даниил казва, гледах, докато се положиха престоли и древния подни седна, се твърди, че всъщност древния сяда на своя престол, но до него има поне още един престол, който е увакантен, който е празен. Положиха се престоли, древния подни седна, което означава, че древния подни сяда на своя собствен престол, а до него има друг престол. За кой е този престол? От контекста на казаното разбираме, че този престол е за човешкия син, който е дошъл в небето, който е стигнал до древния подни, и след като се казва в 14 стих, че на него се дава власт, слава и царство, съвсем логично е той да е седналия до престола на Бога. Тоест, втория престол, за който се говори в 9 стих, да принадлежи на него. И след като на него се дава власт и царство, всички племена, всички народи, всички езици ще му царуват. Неговото господство ще е вечно и няма да премине. Царството му ще е вечно царство, което няма да се разруши. Тук разбираме, че Даниил извежда концепцията за юдейски месия, такава каквато е имало в древността, например във 2-я псалом, в 110-я псалом, когато се говори за еврейските царе. Те са сядали отдясно на Бога. Обикновено това е било считано за момента на коронацията на царя, който е бил помазван и коронясван в Ерусалимския храм, и че всъщност духовната власт, духовният сан, който е бил даван на царя да се нарече Божий слуга и Божий син, го е овластявал, давал му е позиция в духовния свят. Но отново, еврейските царе са получавали власт над еврейския народ. Те са били настойници на земята, поверена на еврейския народ. И макар че тяхната власт е отивала далеч отвъд това, на никой от еврейските царе не са били поверявани народите. Това е било едно обещание, което им е давано, но то е търпяло своето очакване, или по-скоро той е търпял своето изпълнение. Давид получава 12-те племена, Соломон получава 12-те племена, оттам нататъка, след раздялата на царството, юдейските царе получават власт над Ерусалим,
над племето на Юда и племето на Вениамин, а северните царе получават 10-те племена. От този момент нататък имаме криза в месианската идея, защото царството е разглобено и защото никой от царете, които са коронясвани в Юда, не получава 12-те племена буквално, нито някой, който е коронясван за цар в Северното царство, получава власт над 12-те племена. Но месианската надежда се състои в това, че когато Месия дойде, той ще обедини племената. Затова вече говорихме, когато разсъждавахме върху въпроса защо Исус призовава 12 апостола, както и когато разсъждавахме върху въпроса защо остават 12 пълни кошника при първото нахранване на хора с хляб и риба. Това са текстове в Евангелието по Марк, като утвърдихме, че това кореспондира с идеята, че когато Месия се яви в Юдея, тъй като той трябва да е от племето на Юда, от Давидовия род, той ще обедини племената. Исус ги обединява, но по един духовен начин. Той ги обединява, като извиква 12 човека, които назначава за 12 апостола. Те са новите духовни родоначалници на новия народ, на новите племена и всъщност те са тези, които след като съберат всички вярващи в Христос чрез силата на своето свидетелство, те ще трябва да нахранят и останалите народи, които живеят по лицето на земята. Та всъщност Данаил вече е видял, че Месия, който ще дойде в небесни места пред престола на Бога, а не в Ерусалимския храм, този, който ще бъде възкачен на облак в небето и ще получи абсолютната власт от Бога Отец, той е този, който ще владее над всички народи. Не просто над 12-те племена на Израел, но на него ще му бъде дадено тотално владичество над всички народи, които до този момент са владяни от зверовете, излизащи от морето. Той е този, чието царство не само ще е универсално, повсеместно, но ще бъде вечно. Сега, тук е време да направя едно важно уточнение. Бих искал да ви прочета още веднъж 13-я стих. Гледах в нощните видения и ето един като човешкия син идеше с небесни облаци и стигна до древния подни и доведоха го пред него. Тоест, първо имаме възнесение, стигане до небесни места на облаци, след което служителите на Бога, които са около престола на Бога, довеждат човешкия син пред древния подни. След което имаме втората сцена на коронация, т.е. на получаване на царската власт, нему се даде власт, слава и царство. И от този момент всички слуги на Бога стават слуги на човешкия син. Тук има една ключова дума, която трябва да бъде разбирана в нейния смисъл. И това е думата доведоха. Това е глагола доведоха го пред него. Кой е него? Това е древния подни. Кой бива доведен? Това е човешкия син, който се е вил в небето на облаци. Интересно е, че думата доведоха го пред него, самия глагол доведоха, е използван на няколко други места. Бих искал да ги спомена и ако разполагате с лист хартия и химикал или молив, можете да си ги запишете. Споменате на няколко места в книгата на Ездра, 6 глава 10 стих, 6 глава 17 стих и 7 глава 17 стих. Отново, 6 глава 10 и 17 стихове и 7 глава 17 стих. Бих искал да ви прочета поне един от тях. Нека да ви прочета 6 глава 17 стих. Например, това е времето, в което Ездра заедно с много други юдеи са се върнали от Вавилон и те сега възстановяват храма и целия храмов култ, т.е. приносите така както са указани в Моисеевия закон и новопостроения храм трябва да бъде посветен,
Спомнете си 7 глава, извинявам се, от втора книга на летописите. Там е описано как цар Соломон посвещава храма чрез множество приноси. По същия начин втория храм, който е построен във времето на Ездра след завръщането от Вавилонския плен, трябва да бъде посветен, за да може вече да бъде действащ храм. И там се казва така. 6 глава на книгата Ездра, 17 стих. За посвещението на този Божий дом принесоха 100 телета, 200 овена и 400 мъжки агнета, а в принос за грях за целия Израел 12 козела по един за всяко от Израилевите племена. И така, за посвещението на този Божий дом принесоха 100 телета. Тук думата принесоха е същата дума, която в Даниил е преведена като доведоха. Разбирате, че когато един преводач работи с текст, той не само трябва да го преведе така, както е казан в оригиналния му език, но както би звучал логически на езика, на който бива превеждан. Ето тук имаме сериозен проблем. Както казахме, думата, която е преведена като принесоха в Ездра 6 глава 17 стих, е преведена като доведоха в 7 глава на Даниил 13 стих. Разбира се, в мисълта на преводача, приноса, който е принос за посвещение, по-късно принос за грях в книгата на Ездра, не може да е същата, да се преведе по същия начин, когато става въпрос за появата на човешкия син в небесни места. Но всъщност, тук имаме един текст в Даниил 7 глава, в която вероятно се казва, че човешкият син, който се явява в небесата, е бил принесен пред древния подни. Тоест, имаме пълното право да вярваме, че онзи, който идва в небесни места, е принос. И то не случайен принос, а принос за грях. И че може би Даниил има в предвид, това е втъкано в свещения текст, че той не просто е доведен, както се води един човек до друг човек, когато имаме един ниско поставен човек, който е воден от служители до висше стоящия, от който той трябва да получи благоволение. Но може би тук божествената премъдрост е скрила или е утаила истината, че синът човешки ще бъде принос, който е принесен, в този смисъл доведен, както се води агне за заколение до олтара. Тук вече имаме, можем да призовем на помощ 53 глава от Исаия. Той е воден на клане. Той е като овца, която е водена пред стригачите си, той не издаде гласа си. Така че човешкият син е доведен, в този смисъл принесен пред древния подни. В Евангелието по Марк Исус ще каже, че той ще даде живота си в принос за грях, или по-скоро ще даде живота си като умилостивение за мнозина. И интересно е, че тук Исус, отново се връщам към пасажа от Марк 8 глава, говори за това, че той е човешкия син, който трябва много да пострада, да бъде отхвърлен от старейшините, главните свещеници и книжниците и да бъде убит. Тоест, в очите на старейшини, главни свещеници и книжници, той е богохулник, който заслужава смъртна присъда и в името Божие трябва да бъде екзекутиран, защото така повелява закона. Всеки, който е лъжеучител и осквернява земята с ерес, това можете да си го намерите в книгата на Второзаконие, трябва да бъде отстранен от земята, трябва да бъде убит. Та всъщност книжници, фарисеи, старейшини смятат, че извършват закона Божий, но синът човешки, който в случая е нашия Господ Исус, разпознат от апостолите си като Христос, като помазаникът, в очите на Бога става принос за грях. За греха, както на книжниците, фарисеите, старейшините, които го убиват, така за греха на неговите апостоли, така греха за целия народ Божий, така и за греховете на цялото човечество. Исус казва, че това трябва да се случи, че това е неизбежно, че това е предвидено от Бога и че без тази мъченическа смърт на Месията
изкуплението няма да може да се осъществи и живота, който те очакват, няма да може да им бъде даден. Така че, Данаиловото видение може би вече подсказва, че в момента, в който Сина Божий се явява в небесата на облаци, той ще се яви като мъченик, който е доведен в този смисъл, принесен като жертва от онези, които са се отрекли от него. Това Данаилово видение най-ясно е изяснено от Йоан в Йоановия апокалипсис, 5 глава, в което видение се говори за това, че след като е видял Бог стоящ на своя престол, който е създател на всичко и държащ в ръката си скрижал, който е запечатан отвътре и отвън, в следващото си видение, 5-та глава на Откровението, Йоан вижда един, който е като агне, тук човешкият син е агне, защото е видян в контекста на жертвоприношението и това, че той е бил доведен, в този смисъл принесен пред Бога и се казва, че в момента, в който агнето се появява, той е бил заклано агне. В момента, в който се появява закланото агне, цялото небе разпознава, че това е онзи, който е достоен да вземе книгата от ръката на Бога, да разпечати нейните печати и от тук нататъка небето запява нова песен. Това е втората песен на небето, 5 глава от Откровението. Достойно е агнето, защото с кръвта си е изкупил човеци от всеки народ, от всяко племе и ги е направил царство на своя Бог и те ще царуват на земята. Но отново нека да се върна към текста в Марк. Тук направих една сложна интертекстуална връзка, т.е. обвързах няколко текста един с друг и най-вече сказаното от Исус, който започва да учи своите последователи, своите апостоли, че той е човешкия син, който трябва да пострада. Казахме, че това е вградено в матрицата на Даниил 7 глава, където човешкия син, идъщ на облаци, е доведен пред древния подни и на него е дадена власт. С други думи, Христос им разкрива и започва много открито да говори, това е 32 стих, че трябва да пострада. Това очевидно се сблъсква с идеологията, в която Петър е възпитан. В неговия ум и вероятно в ума на останалите апостоли няма никакво място за страдание на Месия. Това страдание обаче е абсолютно необходимо. Исус получава, че човешкият син трябва, тук дебело подчертавам, трябва много да пострада. Тоест небето е планирало това страдание, небето е решило, че тази смърт трябва да се случи, защото без нея живота не може да дойде до човечеството и проблема грях ще бъде отложен за пореден път и ще остане неразрешен. Така че, в следващия момент, в който Исус започва открито да говори за своите страдания и започва да въвежда идеята за страданието на Месия в месианската идеология, Петър го дръпва на страна и му казва: не дей да ходиш в Ерусалим, там където са твоите предатели, там където потенциално живота ти може да бъде отнет. Тогава Исус обръща към него и му казва: махни се, Сатана, и иди зад мен, защото не даваш ума си на Божиите неща, но на човешките неща. Тук в цялата ситуация е въведен Сатана. Нямаме право да вярваме, че Сатана е онзи, който говори чрез Петър, но по-скоро трябва да считаме, че подобно на Сатана, Петър влиза в същата схема на мисълта. А именно, това, че Месия не трябва да умре. Ако си спомняте, в началото на Евангелието на Марк е записано, че след като Исус е кръстен от Светия Дух, Светия Дух го въвежда в пустинята. Това е 13 стих от първата глава на Евангелието, където Исус е бил изкушаван от Сатана. Евангелието на Марк, което е доста кратко в сравнение с другите две синоптични евангелия, а именно Евангелието на Матей и на Лука, не дава подробности по какъв начин Исус е бил изкушаван в пустинята, но Матей и Лука уточняват, че всъщност в
пустинята, едно от изкушенията, с които Сатана изкушава Христос, е да изиска поклон от него, в замяна на което да му даде всички земни царства. Там Исус цитира текстовете на свещеното писание, като казва: само на Бога да вярваш и само на него да се покланяш, и така отклонява това изкушение, отказва се от този бонус, който може да му бъде даден, и всъщност не пожелава да получи власт над всички земни царства чрез поклон към Сатана, а предпочита да получи земните царства чрез мъченическо страдание. Така че тук в сърцето, в центъра на Евангелието, отново виждаме, че интереса на Сатана е Исус да не умира. Защото Сатана вероятно вече е прозрял, че смъртта на Господа, която е решена от небето и трябва да се случи, е края на неговото управление на света, и това е начина, по който Сина Божий ще получи власт и управление над всички народи, които до този момент са в ръката на лукавия, и който ги управлява чрез силата на управление, което му е делегирано от Бога. Вероятно, защото човечеството се е провалило, защото се е откъснало от Бога и от тук нататък живее в духовна заблуда. В един цял епизод вече обяснявах какви са функциите на Сатана в мисълта на юдеите от първи век, но вкратце бих искал да уточня. Сатана е противника на човечеството и той се появява от текстове на Стария Завет. Те са сравнително късни, написани са в след вавилонския период, в който период евреите разбират, че човечеството има враг в лицето на едно духовно същество, което те започват да наричат шейтан. От еврейски език, означаващо противникът. Противникът или небесния прокурор. Сатана се появява в първата и втората глава от книгата на Йов, където в небесния съд той влиза в спор с Бога, като се опитва да убеди Бог, че Йов му се покланя заради всичките облаги, които получава от своята покорност към Бога, и така успява да наговори Бог да отнеме всичките блага, които предварително или преди това е дал на Йов, за да разбере дали Йов му се покланя нелицемерно. Йов никога не разбира, но в лицето на Сатана той има един духовен противник, един, който ще влезе в спор с Бога по отношение на това дали Йов наистина обича Бога, дали е лоялен на Бога до смърт. Ние знаем, че Йов минава през своя изпит, древния Йов става предобраз или преобраз на нашия Господ Исус Христос, който също ще страда, но разликата е в това, че докато страданията на Йов са само в негова лична полза, то страданията на нашия Господ става причина той да се усъвършенства, както ни казва писмото към евреите, и да стане причина за изкуплението и за спасението на цялото човечество. И именно това страдание ще помогне на Исус да се превърне в един безкрайно по-превъзходен първосвещеник от Ароновия първосвещеник, а именно цар първосвещеник според чина на Мелхиседек. Но отново бих искал да се върна към текста, в който Исус отъждествява Петър с Сатана, или по-скоро разкрива сатанинските намерения в желанието на Петър да го отклони от неговата мисия, да му спести страданията и да го убеди, че той трябва да бъде месията, такъв какъвто Петър го е изповядал, без страдания, без отричане, без отхвърляне и без смърт. Това обаче ще е невъзможно. В следващата сцена Исус събира по-широк кръг от последователи, извиква заедно народа и учениците и започва да им обяснява, че ако някой иска да следва Месия, такъв какъвто Месия е изпратен от Бога и такъв какъвто Месия е предречен от пророците, ако някой иска да следва пътя, който Месия ще очертае,
Пътя, който той ще отъпка, ще трябва да вдигне кръста си. Тук вече имаме подсказка, че Исус ще бъде разпнат и да, отрече, да се отрече от себе си, да вдигне кръста си и да го последва. Всичко това в името на намирането на един нов живот, който не може да бъде намерен, ако стария предварително не бъде изгубен. В общи линии Исус, който представя себе си като страдащ Месия, който започва да получава своите апостоли, това, че той като Месия ще трябва да пострада, все още не е обяснил в детайли каква е причината за неговото страдание, но той започва от този момент нататък ясно да говори за това, че не може да има царство, не може да има изкупление, не може да има слава без Месия да пострада, но и от този момент нататък Исус започва да получава, че кръста ще е не само съдбата на Месия, но и пътя, който неговите ученици ще трябва да извървят. В този текст Исус говори за кръста не само като едно предстоящо събитие, което ще има пряко отношение към това, което ще се случи на него самия, а именно, че там на този кръст, презрян и отхвърлен, той ще бъде екзекутиран, че това ще е мястото, на което той ще умре от любов към Бога Отец и от любов към човечеството, което Бог Отец желае да бъде спасено чрез смъртта на Неговия син. Но Исус установява кръста като път за всички Негови последователи. Именно в текста на Марк, който ви прочетох и върху който разсъждавах до този момент, разбираме, че кръста е символ на себеотричането. С други думи, Исус призовава своите апостоли да се отречат от себе си, да оставят всичко, да загърбят своята идеология, да загърбят своите предубеждения, от които те все още продължават да страдат, напълно да забравят всичко, което са имали и всичко, което им е казано, и да се доверят на своя учител, който ще бъде изкупител. Изкупител чрез страдания. Това е парадокс, който те трябва да приемат както за самия него, така и за самите себе си. Исус подготвя своите апостоли както за своето страдание, така и за предстоящото тяхно страдание. Исус в този текст подготвя Петър с една мъченическа смърт, чрез която той ще трябва да прослави своя Господ. По този начин всички Христови последователи са подготвени за идеята, че в първото си идване Спасителя ще дойде като страдалец, че във второто си идване той ще дойде като съдия и като славен цар, който с ангелите си ще установи своето вечно царство. Но между първото и второто идване на Господа ще трябва да се извървява един дълъг път на мъченичество. Мъченичеството на Господа, мъченичеството на Неговите апостоли. Така че и до ден днешен Евангелието на Христа включва в себе си идеята, че онзи, който е последвал Исус, ще трябва да остави всичко, ще трябва да се откаже от собствения си живот, дълбоко вътре в недрата на сърцето си да се откаже от този живот, да го принесе като жива жертва на Бога и така да заживее един нов живот. Нов живот, към който е призован от своя Спасител. Нов живот, който ще има нова мисия, нов живот, който ще има ново съдържание. Този живот ще включва не само радост от славата, която ще се разкрива в живота му, но и от страдания, които ще му бъдат причинени заради Спасителя.